querido, cuando yo te vuelvo a ver, no habrá más pena ni olvido. El farolito de la calle en que nací fue el centinela de mis promesas de amor. Bajo su tierna lucecita yo la vi, a mi bebeta luminosa como un sol. Hoy que la suerte quiere que te vuelva a ver, ciudad porteña de mi único querer, oigo la queja de un bandoneón, dentro de mi pecho pide rienda al corazón. Mi Buenos Aires, tierra florida, donde mi vida terminaré. Bajo tu amparo no hay desengaño, vuelan los años, se olvida el dolor. Zašto tancovaš tango? Se upitvam. Това е страшно труден танц, но пък и страшно увлекателен. Танго ме намери мене. Дора, кажи ми, защо танцуваш танго? Защо танцувам танго? Защото обичам да танцувам. За мен това е релакс, за мен това е освобождаване. И единственият начин да изживееш някакви... Едно истинско докосване до другия. Защо танцуваш танго? За това, че харесва да танцувам танго. Как говорить, я по-русски скажу. За что танцуешь танго? Потому что люблю свою жену, и мне хочется с ней танцевать танго. Да. Върви и не се завръщай, миди и надежда не останаха. Отдавих спомена за теб, на мен тангото само ми остана. Защото обичам да танцувам, защото чрез танго смятам, че е най-прекият път човек да изрази себе си и чрез другите, защото по този начин празнувам живота. Живота ми е свързан с изкуство по всякакъв начин и тангото е един от най-любимите ми видове изкуство. Благодарение на танго мога да изразя себе си по един от най-искрените начини. Когато танцувам, мога да се отпусна напълно. Тогава не мисля за нищо и танците станаха много важна част от живота ми. Защо танцувате танго? Защото ми е интересно, защото за мен танго е любов и е равносилно на това, което е в живота, отражение на самия живот. И другото, което искам да кажа, че танго е не само любов, танго е за хора с много чувствителни сърца, за хора, които могат да правят изкуство и т.е. за хора, които могат да обичат не само хората, но и живота. Thank you.
кога ще танцувате? Докато дойде смъртта. А после? После ще потанцувам. Скъпи приятели, тази вечер е към края си. Канят ви на нашите творчески мелонги всеки петък в бар Dreams. Добре сте дошли. Много се радвам, че бях между вас. Приятен вечер, лека нощ, всичко добро. И нека живота ви да бъде като едно истинско танго. И да сгрешиш не е страшно.